Стани част от най-якото рок събитие това лято. Благотворителният фестивал Варна Рок Адвенчър се провежда за пета поредна година и отново ще изкушава с разтърсваща музика. Очаквайте на сцената обичаните D2, като бебе ти до мен спеше, неподражаемите Пив, безкомпромисните Old Crew, титаните на новата рок епоха Джелусик, уникалните Brazen Abbott с Томас Викстром и симфоничен оркестър, и със специалното участие на Рони Ромеро. Варна, 7, 8, 9 и 10 август, Аспарухов парк. Вход свободен. Общо 15 рок групи. 4 епични дни, изпълнени с мощна рок музика. Защото рокът не е жанр, рокът е избор. Варна Рок Адвенчър. Бъди тук, бъди рок.